Не се случи на мен, а на сестра ми. Скоро се беше родило първото бебе и мъжът ти работеше на 2 смени, докато сестра ми стоеше от тях, грижайки се за бебето. Около 2 часа чува силно чукане по задната врата. Когато отворила, видяла оплашена млада жена с тъмни очи и коса, която молила да я пусне в къщата. Тя казала, че единственото, което може да направи, е да извика полиция. Жената настоявала да не викат полиция и да я пусне в къщата. Сестра ми отишла да си вземе телефона и набрала 112, а когато се върнала, жената била изчезнала. Когато бях на 16, бързо растящото ми семейство се изнесохме от къщата, в която бяхме живели цял живот. Както предполагате, загубихме доста време, припомняйки си нещата, които сме правили там през годините, докато опаковахме. Понякога отивах долу по стълбите с фенерче и книга, за да се взема глътка спокойствие и тишина. В момента е от тези дълбоки килери, които продължават по стълбите, след което следва завой наляво, който води до ниската част, която е около метър. Мястото беше окупирано от стари дела и плюшени играчки. След около час, четейки една от старите си книги, се чуе шепнеш с глас в тишината. Винаги си ме правил щастлив. Затворих книгата и се ударих главата в ниския таван, изчупих вратата, опитах се да изляза оттам по-бързо. След като обясних на семейството ми защо изглеждам блед, се върнах за да проверя какво е това, което ми изкара къла. Оказа се плюшеното ми мече, което нашите подариха, когато бях на 3 или 4. Натиснах коя му, за да проверя дали не е просто една от записаните му реплики, но както и очаквах, батериите му бяха изтощени. Когато бях малък, винаги минавах по една и съща улица, понеже е най-краткия маршрут. Една есен вечер се прибирах, както обикновено, по въпросната улица, докато не чух шумоление на листа, сякаш някой стъпва по тях. Обърнах се и видях тази стара жена с чисто бяло лице и обличана в булченска рокля. Тя просто стоеше там и ме гледаше, сякаш винаги си е била там. Случи се още няколко пъти. Винаги, когато се прибирам есента, около 6 часа, минавам по улицата и тя се появява зад мен на пътя, по който вече съм минал.